Така, здравейте, играчи на ФК Mobile. Каква е цялостната идея на това видео? Обръщам се към вас прямо запитването за създаването на турнири общностна, която е на ФК Mobile България. Турнирът, съответно, смятаме да бъде изцяло онлайн, съответно да бъде игра изцяло на мобилни устройства, без използването на емулатори и каквито и да е допълнителни помощни средства. Целта е да направим едно малко по-различно, мащабно и забавление и удоволствие към играта. Всички сме наясно самата администрация на eSports колко реже в игрите, колко е бъгава играта на моменти и колко е несправедлива към вас. Било то игрово, средствата, които сте вложили и така нататък. Отношението към вас е, меко казано, подигравателно. Затова решихме да направим може би няколко проекта, от които единия ще е чисто експериментален, с който смятаме да започнем. Ако в бъдеще има интерес, можем да направим доста по-големи и мащабни проекти. Било то целогодишно за самите версии, било то временни, периодични и така нататък. Какво мислим да направим като първи експериментален турнир и да видим дали общността би го приела? Един най-нормален турнир, в който могат да участват абсолютно всички, без ограничение на възрастта. Но каква е идеята? За лица под 16 години смятаме да въведем някои ограничения. Тоест, да въведем правило, с което родител или настойник да даде разрешение за участието на това лице в този турнир. Защо смятаме да го направим? Първо, чисто морално, защото знаем колко комплексирана и нападателна е средата в онлайн пространството, колко хора има, които избиват своите комплекси, било то под формата на нерви, обиди, нападки, което смятаме да предотвратим максимално, доколкото е възможно. Затова бихме искали да има такова разрешение. И дали бихме вкарали непълнолетни или, да кажем, малолетни лица в такава група, в среда от хора. Съответно, може би бихме ги и отделили от груповата среда, но въпреки всичко да участват пълноценно в нещата. Тоест да са на отделни чатове, на отделни групи, за да не са в средата с хора, от които по-точно може би ще получат някакви нападки, обиди и така нататък, без значение дали са насочени към тях или към други хора. Смятаме това за неморално, което трябва да се показва, и чисто законово, защото заставам с името и лицето си и носещо лице. Гаранция за всичко това, което смятаме да реализираме като проект. Можех да направя всичко, както се казва, клипирано и така нататък, но смятам да застана лично с лицето си пред вас. По темата за турнира. Каква е идеята? Награден фонд паричен ще има. Спонсори няма. Съответно, чисто експериментално смятаме да го направим така с една минимална такса входна, която да кажем, примерно, да е от порядъка на 5 лева за всеки един, който смята да участва. Какъв ще бъде наградният фонд? Наградният фонд ще бъде разпределен точно от тази входна такса за първите трима в турнира.
процентово съотношение, което ще доуточним спрямо всички правила, които смятаме да въведем. Ще пусна това видео, в което под него може да коментирате дали смятате да участвате в такъв вид проект и дали искате да сте част от такова нещо. Това е идеята за входната такса, за да може да бъде направена една, що годе, добра парична награда и стимул за всеки един, който смята да участва. Какво печелим ние? Ние не печелим нищо. От тези пари, които ще бъдат събрани като входна такса, ще бъде на 100% изграден награден фонд между всички вас. За нас ще остане удоволствието за опита да създадем нещо, да направим нещо по-интересно, по-различно, по-мащабно, с времето може би и доста по-мащабно. Другото, от което е удоволствието към нас, е, че смятаме и да запишем всичко това като вид контент, да бъде запазено с времето. Дали това ще бъде реализирано или не, зависи от цялата общност на ФК Mobile. България, конкретно с версия 24 на играта. Какво смятате вие ще бъде много важно за вас? Какви ще са вашите отзиви за този проект? Също ще са важни за вас. Съответно, хората, които имат желание да участват, да се запишат, да премерят сили помежду си, да кажем и да видим кой е най-добрият играч на мобилната версия на ФК Mobile 24. Mobile, защото е мобилна. И да видим кой е шампион на България на тази игра в крайна сметка. Можем да го направим по-мащабно. С времето, съответно, ако има желаещи за спонсорство на такова нещо, бихме договорили някакви условия. Идеята не е ние да печелим пари от това нещо. Идеята е, защото смятаме да се забавляваме и да правим нещо различно. Самият турнир, както казах, няма да има ограничения от лимит на хора и спрямо хората ще бъде изградена дадена система на самата игра и провеждане на самия турнир. Съответно, смятаме да въведем определени ограничения, които съответно, ако има желаещи за такъв проект, ще бъдат уточнени точно и ясно във всяка една сфера. И идеята е въвеждането на тези ограничения, условия на самия турнир и правила е всеки един играч да има максимален шанс за да се пробва и за да има успех. Какво имам в предвид? Има хора, които малко или много влагат повече средства. Има хора, които играят мобилните игри без никакви средства. Разликата в развитието на отборите им е драстична. Идеята е да направим малко по-равностойни нещата и да тези битки да бъдат малко по-равностойни. Да, съответно, по-силните отбори ще бъдат малко по-ощетени за сметка на по-слабите, но ще има варианти, в които те да бъдат компенсирани за това. Идеята е повече в самата игра, колкото и на моменти самия скрипт да кажем, че ни прецаква, независимо от уменията ни. Идеята е тези битки да бъдат максимално равностойни и да се премерят сили на чисто игрова практика и опит, а не толкова на вложените средства в играта. Защото сме наясно, че хората, които влагат повече пари и средства в едно мобилно приложение, било то игра в случая,
те получават много повече привилегии спрямо останалите. А ако все пак и все още искате да реализираме такъв проект, ние сме на среща. Ще направим всичко възможно това да бъде максимално открито, максимално интересно и паричната награда ви очаква, която ще бъде вашата вноска и може да спечелите нещо, като се забавлявате. Ако все още смятате и искате да реализираме такъв проект, с който ние да се ангажираме, можете да коментирате и да се запишете под видеото, в което ще направим един общ чат и ще доуточним абсолютно всички условия, правила и неща за създаването на този проект. Успех на всички!